в днешното видео ще играем една игра с танкове. Абонирайте за канала и оставете един лайк. Лайк до да subscribe! Нека да започваме, хора. Така. Къде беше играта, бе? Така. Пак се връщаме, хора. Спряхме видеото за му и да пуснем играта. И така, сега чакаме играта за лети. Видите? Хора, така започваме пак. Какъв там готвено пари. Така, хора, пак се връщаме. Започваме игра. Айде! Почваме и нека тръгваме сега.